уча да дига кантари и точно така в нас играчето той малко не може. И днеска ще го уча. Сега, брат, виж как се прави. Да, брат, ай. Даваш газ. И даваш надолу и газ. И така правиш. Чакай. Така. Разбрали? И виж. И така става да правиш. Добре, И аз се умрях. убих. Да. Добре. И сега съм аз. Чакай. Чакай. Какво прави? Налей сега. Ето. За малко. Да. И тега, приятели, айде сега. И правим го вече. Не, за малко. Добре, сега дай. И почвам да правим. Оле, дай. Оле, дай. Ик за малко. Дай. Брат, айде, дай. Нищо не правиш. Те похубали. Те похубали. Дай. Дига, газ. И дай. И дай. Ама, я отиди там, виж къде има там също. Няма нищо. И правим го вече за вас. 1, 2, 3. И за малко за вас. И това е последно. Да, ама пробай наистина. Давай. По-хубаво да караш. Ама брат, пречиш ми. Чакай. И сега, приятели, правим го за вас. Това ще го прави